Добро утро, уважаеми зрители! Вито 600 дойде! Олимпиадата дойде! Дойде! Кой искаш, бе? Останаха броени часове до големия старт. Както каза никой, сухо е на пепел. Че се изпепелиме. Време за едни прогнози. Тая година има бая участници. Към 1700 колездачи са регистрирани, значи може би към 1400-1500 ще стартираме, ще видим живот и здраве в сълта. Кълбава кяко! Класирането. Тая година, бих казал, конкуренцията се оплътни. И е време да си покаже кой ще е олимпийския шампион. Така, моята прогноза. Започваме с топ 10. Аз никъде си я бях писал на лище. И лището го изтърлих сигурно. Бастун. Ето лището е. Така, топ 10 почваме отзад напред. 10-то место. Човек, който едва се закачи. Пълен слабак. Пешо Матов. 10-ти бате, нали? Искаш да си по-нагоре? Нема! Радвай се и на 10-то место. По-големата рад ти е вафличката за по-голямо представяне. Девети. Пенсионерите не могат да скачат. Калин Русев. 9-то место. Бат Калин е стабилен както винаги. Надъхан. Това е неговото трасе. Обаче моите топалки си моите топалки. Така че за бат Калин 9-то место. 8-то место. 8. Нема ли нещо да ги покажем, бе? Ей, участници. Така, хиксцен, хобитото са слабаци. Така, да няма никой нов, бе. Така, 8-о место, Лучо Ангелов, ако си плати таксата. Ако не си плати таксата, няма да играе. 7-о, Чичо Митко. Чичо Митко е финикиец, не си е плащал лиценза. Не ще да си плаща лиценза, и той като мене. В хобито, там Димитър Михайлов като напише, сигурно ще излезе 300 човека. Ама трябва да е тук, Чичо Митко, така че броем го, че е тука, броем го, че ще спечели категория Masters 40+, или не знам, Дебито 600, тия категории, тука не мога ги разбера точно какво се награждават, ама Чичо Митко, 7-о место. 6-ти, Тошко Ангелов. Тошко тази година е надъхан за страх. Познава трасето, въртел го от миналия век насам, сигурно, така че точно 6-ти. 5-то место. Тук залагам изненада. Айде бе, братчето ми, къде си? Ето! БАМ! Борислав Каджи Стоянов. Изненадах ли ви, а? Келеш! От... Некъде от Банско Разлог, не знам. Там. Там некъде. Скьорчи. Значи тук в тази лизгавица. Ще видим как мога са лизга. Млада надежда. Тук са на Дилто Зове показа, че добре тренирал са надълго, не знам обаче. Надългото си надълго. Ама гледам, обича да катери момчето, така че сериозен изглежда. 5-то место. 4-ти. 4-ти. Е, тук друга изненада. Едва 4-ти поставям Виктор Енев. Може би най-добрия тази година. Особено па накъсо, направо ги разцепва. Солидно, безапелационно, обаче тук е долу. Така че мисля, че няма да фане подиум в генералното, че си фане първо место при келешите и за до година да си има стимул да идва да го печели. Така, подиума. Кой ще се качи на подиума? Аз нямам се. Така, 3-то место. Богдан Стойчев. Богдане, плати ли си таксата? Богдане, няма подиум. Не си платил таксата. Богдан има какво да показва на това трасе. Лошото, че му е малко далеч от Стара Загора и не го кара редовно. Така че, че го кара на спомен. Както знаете, тази година трасето ще е тегаво. Тегаво на барут. Но няма да е като 21-а, нали? Само да кажа, нали, видехте ми там малкото клипче с малкото као, малко си изпуснах нервите, ма малко и малко се цензурирах, нали, аз да кажа. Цензурирах си, иначе беше върханалия. Спусканията и изкачванията са сухи, има асфалтец,
сингъл тракът е горе-долу сух, така че као има, ама не е като 2021. Но за рекорди няма да стане според мен. Та, продължаваме. Второ место. Влади Гюров. Влади Гюров обича као. Значи, що му обича као? Тук е. Трябва да си масивен, агресивен. Нещо влезна късно в сезона, обаче гледам, навлиза във форма, така че залагам сребърен медал. И победител. Александър Алексиев. Сашто? Саше, покажи на тия хора как се слиза под 4 часа. Няма да слезеш под 4 часа. Така, липсващите имена, значи Цеци Иванов, не го виждам. Той си приби се на асфалта кът ваденка. Стъргана хлебарка. Целият се беше раздрал. Нали? Мисля, че е добре, гледам, че отчества на държавното. Ама тренировките му се нарушиха, иска да става за бар. За какво ти е, бе? Върти си колелото там, в устите на хората се завираш. Така че Цеци, нема го, миналогодишният победител. Емо Стоенев, кравата атлет. Кравата е станал крава и не му се кара. Бая народ ги нема, какви са причините, не знам. Това е олимпиадата, момчета, фш, се тая. Теки от номера си. Така, аз. Значи броих 20 и нещо човека, които са по-добри от мене категорично. Обаче има още 20 човека, които са плюс-минус така около мене. Не мога ме бият, мога да не ме бият. Тук конкуренцията е винаги е била най-гъста. Така че си залагам таргет топ 30. Миналата година бех 35-ти. Сега викам 30-ката. Добър таргет, но исках 5 часа. Тия 5 часа станаха като предишния път, кога исках 6 часа, 4 години исках 6 часа и се не ставаше. Сега 5 часа гоним тук и ние с тая и миналото година не стана и тая найме да стане сигурно. Но важно е сме в топ 30, а Дулски да е 31. Нали така, фрак? Зад мене! Общо взето ще се задоволим с цел номер 1 за сезона. All in, залагам всички точки, имам 2. Това е олимпиадата, така че броем го за безсмъртие. 100+. Кой печели, печели играта. Сезона негов. Така че пред Дудовски. Надъхал съм се. Той се е надъхал. Готви ми изненада. Само че дали ще дойде с изненадата на старта, събота ще разбереме. Ей, общо взето е това. След това ще чакате клип, ама ще има си чакате. Неделя заминавам на море, на Гърция. Ще спием бирата и се печем на плажа. И ай, съм ви тренировки, състезания и свей, и клипове. Къде се върнем тогава? Айде, довиждане!